един апел за съдействие и помощ. Когато се родила преждевременно преди 10 години, лекарите не възлагали надежди на Зара. Днес, въпреки диагнозата хидроцефалия, момиченцето укрепва физически, изрича думички. Всичко благодарение на упоритостта на своята майка и ежедневната целодневна рехабилитация, за която помагат добри хора, от които сега Зара отново има нужда. Ева Костова ни среща с нея. Зара се ражда преждевременно, преди 10 години. Че живота ѝ няма да бъде лесен, майка ѝ разбира 2 седмици след раждането. Тогава получава и предложение да се откаже от нея. След висока температура и мозъчен кръвоизлив, започна да събира вода в мозъчните пространства. Казахме, че тя има хидроцефалия, извикаха психолог, който да разговаря с мен, защото тя е с тежката форма на заболяването, който даде много ценни съвети, нали, в кавички, да се откажа от нея. Нали. Казах, че дори не искам да коментирам и че нямам време да отделя за подобен тип разговор. Следват 8 операции за поставяне, а после подмяна на клапа, която да отвежда събралата се в мозъчните пространства течност. Първите си 2 години Зара прекарва в болница, а следващите са белязани от още операции и ежедневна, целодневна рехабилитация. Това е да научиш, когато тялото не подава импулс към мозъка, и обратното, една от двете връзки е нарушена, да можеш да я създадеш, за да може да изпълнява определен тип команди, определени движения, определени реакции. За успеха на рехабилитацията лекарите били скептични. Заради неразвития, казали, мозък на детето. Тя беше едно мигащо човече, което нямаше почти никакви емоции. Не реагираше нито на болка, нито плаче, нямаше никакво зрение. Но отиваме на преглед неврологичен и чувам какви красиви очи има, жалко, че няма да види никога светлината. Беше с абсолютно некоординирана глава. Едната и ръчичка също беше абсолютно неподвижна. Аз бях сигурна, че тя има някакъв капацитет, защото реагираше докато и говоря и реших, че аз ще продължа да ходя по един или друг начин. Нали? Няма да е на клинична пътека, ще бъде кришо ми на частно. Днес Зара вече опровергава прогнозите. Има развито частично зрение, разпознава майка си, изрича думи, подава предмети. Има обаче още дълъг път да извърви. От 2 години рехабилитацията се провежда в чужбина, а сега и предстои и още една операция. 18-та поред. Предвижда се поставянето на импланти по протежение на гръбначния стълб, като офертата, получена от Турция, е в размер на 47 000 евро. Хайде, ставай! Мама не те държи! Ставай се, дръж хубаво! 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 Изправи се, хубаво! Браво! Тъй като живеят сами, доскоро майка й работела, а баба й я гледала. Откакто са в чужбина обаче, разчитат на дарения. От дарителска платформа, дарителска сметка и благотворителен базар, като всеки приход и разход, майка й отчита надлежно. Без тази операция тя няма шансове да се изправи на крака, защото тялото не е подготвено за това. Няма мечта със сигурност да учи, защото съм наясно с менталния проблем също, който имаме. Искам просто, когато някога мен ме няма, тя да може сама да се обслужва, да може да се изкъпе, да си напазарува и да се нахрани. Нищо друго. Това са неща, които на нас са ни даденост, но специално за Зара това е борба. Давай! Хубаво! Браво! За Здравей България, Ева Костова.